Кошмарът в семейството на малката Веселина започва на 7 октомври 2006 година, когато баща и негов спътник загиват в катастрофа. Вината, според разследващите, е на Веселин Карамфилов. В кръвта му е установено наличие на 0,54 промила алкохол, което пък дава основание на застрахователите да предявят регресен иск за изплатени обезщетения от 45 000 лева към единствения му законен наследник – неговата малолетна дъщеря. Когато тя навърши пълнолетие, сумата с лихвите ще достигне около 500 000 лева. Давност на тези задължения, доколкото съм запознат, аз няма. Но отказа от наследство, за който може би ме питате, не е направен. Тук, точно тук законодателя защитава малолетните, като в член 60 от Закона за наследството се цитира, че държавата и малолетните наследяват само по опис. В случая описа на наследственото имущество, което тя наследява от брат ми, т.е. племенниците ми, е в рамките на една маса, няколко стола, една пейка. Общо взето това е. И един бус, от който останаха единствено ламарини след катастрофата, защото той беше смачкан до неузнаваемост. Съдебните битки продължават вече 4 години в полза на застрахователната компания. Делото се гледа в Хасковския окръжен съд, след като бе върнато за ново разглеждане от Върховния касационен. Според чичото и юрист на малолетното момиченце, това, което се случва, е законно, но не и морално. Това е една голяма несправедливост. Дори бих казал, това е един цинизъм. Защото какъвто и да е случая, тук са нарушени всякакви морални граници. Не може да се притиска едно малолетно дете във ъгъла и да му се решава съдбата, без то да има никаква вина за това. Живота е много труден и сложен, се чудим как ще се справим сега. Няма работа никъде. А жена не може никъде работа да почне. Пък детето иска всеки ден, поне 2 лева трябва да има да скупува закуска. Ние се лишаваме от всичко друго, но детето трябва да има. Да не чувства до тази степен липсата на баща си. Ако може, дано властта да се смили над нея, да не търсят пари от нея. Добрата новина е, че застрахователната компания изпратила писмо до близките, с които ги уведомяват, че ще се откаже от финансовите претенции по иска. Юристът обаче твърди, че документът няма тежест в съда.